Сопредседател и депутат од Продолжаваме промјаната демократична България Кирил Петков е веќе без имунитет. В началото на днешното заседание на парламента председателят Росен Желязков обяви заявения от него отказ от депутатска защита. Петков даде доброволно имунитета си в петък, като символичен знак на протест, след като Висшият съдебен съвет избра за временно изпълняващ длъжността на главен прокурор Борислав Сарафов. Депутатската му защита бе поискана от Иван Гешев. Миналата седмица народните представители гласуваха създаването на комисия, която да разгледа поисканите от бившия вече обвинител имунитети на Петков, Бойко Борисов, Даниел Александров и Димитър Аврамов.